И здравейте хора, вие сте с Dead Boss и днес ще снимаме с Fape Z. Най-накрая се научи на обноски този човек. Това е моят хом. Има много екстри. Не много, това не е хотел. Некви тука неща. Тук са ми цветята за декорация и тук спа. Да. Може, но по-късно в някой друг клип. Ако въобще ще бъде в клип. Сега ще разгледаме ларповете. Няма да ходим на LARP XP, защото там има някакъв малумник, психар, дето и само бъгва заради него. Днес ще ви покажа LARP Forest, защото там задължително е да отидете, ако са ви на превършване дървата. Да не забравяме, ако спешно се нуждаете от нещо, елате на LARP Event. Там ще има всички айтеми от Ownerът iPhone 5S и Co-Ownerът Zansu. Те са много добри хора, аз много ги уважавам лично. И колко още ларпове имаш, чак? Ако искате малко да си енчантнете, отивате на LARP Enchant. Тук си има всичко. Можеш да си с пари да си енчантваш, а пък може и със собствен левел да енчантваш. Кой го доведе тук? Надяваме се да ви харесва сървъра. Още ларпове ще ви покажа. Имам LARP SMS. Щом искате да станете част от екипа, елате тук. Тук само плащате SMS и сте готови. Випли там. Да, каквото си искате, може да си вземете. LARP Survival. Дали правилно го пиша така? Тук напред, зад тази червена черта, вече можете да строите, освен ето тук, защото Zansu е направо нарезната зона. Минавате по този мост. Така малко да се позабързаме. И тук вече можете да строите. Те грозоти не знам на кои са. Някои хора сложат една врата и викат, това е домът ми. Глей, що за грозотия. Това не може да бъде направо. Ето. И това. Значи сега, другите лапи. Ако искате да си наемете стая, обязателно, ако сте бездомни и не ви се строи, малко си посъберете пари и елате на LARP хотел. Там плащаш толкова, прегледете тази табелка. Няма да обяснявам, можете да си включите на пауза. Ето и тази табелка. Асансьора е малко бъгъв, но сега ще запратим ето тук и нашия колега да го бъгнем.
Много бъгва. Бъгна ми не мога мръвен. Тези стаи са за официално затворени. Аз сега ще си зарежа съдружника. Това пак пристигна. Да отидем на първия етаж, за да излезем от това проклето чудо. Пишете раздел първи вампири. Вампирите в съвременна България се разделят на 3 подвида. Вампир, политикус. Какво стана тук, бе? Тияйте ми са безполезни на мен. Живеят на държавни разноски. Втори подвид. Вампирус, бандитус. И това. Абе, този кон от колко време ме следи, много са други. Магара чак има. Други ларпове. Има ларп джъмп. Ако ви е скучно и няма какво да правите, незабавно елате на ларп джъмп. Надяваме се всичко да ви хареса. Това беше от мен. Аз съм Deadboss и не забравяйте да се абонирате за канала. Довиждане!